Здравейте хора, аз съм Милчо Баса и правя това клипче, за да ви попитам как да фиксна един бъг, по-скоро логин ерор в League of Legends. И който може, ако знае, нали, за какво става въпрос, да ми пише на лично и ще му давам скайп или той ще ми даде скайп. И ако мога ми го прави, защото направо се побърках. И така, да пристъпим да го видите. На един мой приятел също му се е случило това с логин ерора, обаче на него много лесно му се е оправил. Така. Влизам си, нали, в акаунта. И вижте какво ми пише. Така, излиза ми тия глупости тук, някакви 3 сайта. В ето този сайт тук най-отдолу си направиха регистрация и там си пиша там един пич от Riot, не знам как се произнася, това, от тази фирма ми писа как да фиксна бъга, обаче аз не му разбирам нищо, защото той пише по 150 милиона реда и нали, там четох някакви неща, че трябвало да потвърда от антивирусната ми, трябвало да изключа, някаква бариера, там някакви глупости. Тук другите два сайта не съм сигурен точно, сега ще ги отворим горе-долу да видите за какво става въпрос. Но просто направо моля ви наистина много, ако някой знае как да го правим, да ми пише, за да, нали, съответно да го правим. Съжалявам, че ми е бавен нета, ама нещо не знам от какво. Аз също не знам от какво в един момент. Да си изключа някои неща. Един момент. Така. Ето го, първия сайт. Вижте какво излиза. Тук някакви логин регистър, бла. Ще си влезна в момента. Ще си влезна сега в акаунта. Въпреки, че няма да стане един момент. Опа. Чайте хора, защото не съм влизат много отдавна. И не знам. Заеби, сега няма влизам. Дреме гъза. И знаете. Да пристъпим към втория линк. Значи, когато преинсталирам, когато унинстал на League of Legends и после всичко инстална на ново, пачове и всичко, нали, се инсталира там, ми тръгва. Правя една игра, излизам от самата лига, нали, хиксвам я и после като пак тръгна да влизам, нали, пак трябва да я унинсталвам, после пак да инсталвам, да чакам няколко часа едва ли не да ми стакова. И не може. Ето така. Вижте, гледах клипове в YouTube за ето това, ако ти излиза connection error, обаче на мен ми е login error. Пиша ги тия неща, ето тук деца, ето това, го пиша, нали, в това. После пиша, нали, пробвах само това, пробвах и тия двете, пробвах и само това и тия натам. Тук надолу не знам какво е и само една секунда да ви покажа. С този дет съм си писал, ми праща някакви сайтове. Един момент. Да, имейла на баща ми, нищо. Fuck you. Що не става? Така. Ето го логин ерора, сложил съм снимка, всичко е тип-топ. Ето го.
пича, ето го този, който ми пише, вижте колко много. И просто ми отнема много време, нали, всичко съм прочела, това всичко. Тук ми пише да изтегля нова Аваста. Ето пише му. Тук му писах дали мога ми даде Skype или Facebook, нещо, защото от този сайт не мога почти нищо да се разбере. В смисъл, това е едно и също гордо. Ето пак снимката, която ми се появява. Един момент само заради. Нали, както преди малко. Пратил съм пак тази снимка. Ето той пак ми пише Network анализ, Network логин, някакви глупости. И всъщност тия сайтове са пак същите като тия, дето аз отварям. Не. Добре, все едно. От тук и сега не знам какво да направя. Право съм някакъв. Моля ви, помогнете. Направо не знам. Пробвал съм всичко. Значи днеска играх. И не знам какво направих. Пипнах там. Тук настройките пипнах. Един момент, само да кажа. Un momento. Как зареждам. Един момент. Фак. Papa League of Legends. Така. Показва ми да цъкна ето тука. Пробвал съм ето така да го сейфна и с хиксче да го сейфна. Това като го цъкна репер, чаках 1 час, то не ми зарежда никакви проценти. И цъкам сейф, плей. Няколко пъти така го правих, слагах всичко, каквото си сетите правих. Рестартирах си рутера, компютъра, всичко. Правих там настройките. Каквото ми кажете, 100% съм го правил. Гледал съм сигурно 10 клипа и отгоре, които нали, показват какво се прави. Не знам. Просто много ви се моля, помогнете. И не знам друго какво да кажа. Се надяваме, че ще ми помогнете. Какво е това? Няма значение, не ви пука. И последен път ви се моля, много ви моля, помогнете ми, защото съм супер зарибен по League of Legends. И като не играя 1-2 дена, направо изкофявам. Ако наистина имам поне 1-2 фена, нека ми помогнат, дори да нямам фенове, пак ако можете да ми помогнете. И това беше от мене. Ючубаса. До, не знам, скоро ще кача някакъв геймплей, ако се оправи League of Legends. Но най-вероятно ще правя геймплей на Need for Speed World, Minecraft и евентуално Counter-Strike 1.6. Не съм сигурен. Добре, стисна ви за вас глупости. Това беше от мене. Чао!